Здравейте отново. Популярен латински израз твърди, че във виното е истината. Няма да определяме дали за това Вазов пише в подигото глава, наречена пиянството на един народ, и за това ли Ботев казва откровени истини в стихотворението си в Механата. Факт е обаче, че и до днес българинът на чашка си казва това, което стяга душата му. Затова Румяна Попова отида в едно българско село, за да си поговори там с хората за политическата криза, която ни кара за седми път да избираме парламент, и то през последните 3 години и половина. Има ли надежда днес на поредния вод? Руми Попова ще ни каже. Здравей! Добро утро. Преди да ви заведа в едно врачанско село, обаче аз ще ви заведа при един човек, за да направим съпоставка. Машини в Врачанско не сработиха. Една в Оряхово, една в Бяла Слатина. Вота иначе върви вече в цялата област. Ако тези машини не сработиха, тази обаче на Байкоман, който от години е гранчар, работи, както виждате всички. И с това искаме да илюстрираме колелото на изборите, които се завъртяха толкова бързо. Ако колелото, с което работите, се завърти прекалено бързо, кажете ни, ще се получи ли съд? Значи съд ще се получи, но ако е прекалено бързо въртенето, от центробежната сила съда ще се разцепи и ще се разпадне, ще се разфърчи настрани. Затова всичко трябва да е умерено. Тоест трябва да го даваме по-кротко с изборите. Да, точно така. Ако трябва да направите паничка за депутат? Ами, значи бих я направил на принципа на Питагоровата чаша. Някой ще попита какво е Питагорова чаша. Това е един съд, който е направен с една система на скачените съдове, и ако са налей повече от допустимото, сиреч, ако има лакомия, цялата течност изтича. И затова депутатите трябва да си направят сметка колко да слагат в тяхната спаница. Или поне да имат някакъв лимит. Еми той при Питагоровата паница няма, има си строг лимит, иначе всичко изтича. Не остава нищо. Тази, която правите в момента, става ли за депутат? Не. Значи, това не е Питагорова. Това си е обикновена паница. Тоест, за мен и за вас. Да. Да кажем, както врачани, за лютика, за такива госби и така. Дойдохте по-рано тази сутрин, съобразявайки със старото време, защото не може да свикнете с новото. Ама машините се объркаха. Как да го коментираме това? Еми, значи... Машините най-вероятно не са се объркали от времето. Който е свикнал с работата, не го бърка времето. Така че, така или иначе, мисля, че всичко ще си дойде на место. И един много личен въпрос. Ще гласувате ли? Задължително. Задължително ще гласувам, за да имам право после да изисквам. Добре, а ако при вас дойде голям човек, от тези депутатите, новоизбраните, какво ще го посъветвате, само с едно изречение? Еми, какво да го посъветвам? Да внимава с Питагоровата паница, защото иначе нищо не остава вътре. Интересен разговор, ще видите как гласува.